пляската, стисната съм. Топло ми е. Тихомир Тапанара забрал да включи климатик. Но моля ти, за тези хора тук въобще... Вие, какво сте е такова тъсна? Те не те уважават за вас. Грам респект, бе! Никакъв респект. Те тук ти се подиграват. Няма да си тръгна. Нещастна си. И аз няма да го замеса. Ката ти без това се е постригала, за да направи впечатление. Не искам да се замесвам, не искам да съм водеща. Покажете я да видите колко криво е постригана тая Катя. Кой те уръфа, бе, мило? Кой това, бе? Кой да му аз... Мамицата. Много ти е хубаво. Постригаха ме със сатър. Със сатърчето. Много ти е приятно. Дами и господа, пак сте с мен и моето неизпускаемо шоу. Най-голямата мечта на моя първи гост е да стане красив и известен певец. Реших да му ударя едно рамо. Защото при нас мечтите са безплатни. С него дори сме живяли в една и съща къща, но по различно време. Аплодисменти за Пеньо Даскало! Радвам се, че накрая срещнахме с тебе очи в очи. И аз най-накрая да ти видя очи в очи, ходих да те защитавам един път. Да, знам, те ми казаха, даже ще разминахме с тебе. Аз бях изключително в много тежко болно състояние. Съвсем сериозно, излизах от болница. Да, казах. Наистина, опериран ми бях с тези неща и отидах и не можах много неща да кажа. Но пък ефектът е очеваден. Не е очеваден, благодаря ти. Я ми кажи сега за твоя туалет. Ти ли си гуши този туалет? Ами да, мое дело е. Ясно ли да те видим, моля ти се? Ма това е много интересно. Като от един период на Мадона, където се правеше на японка. Сещаш ли се? Хубаве туалета, ама няма ти... Много спасни за тази, Катя. Те и за това ми не взеха в една компания, бе, Кате. Коя компания не взеха? Това е друг въпрос. Не, кажи, Мило, трябва да помислиш по този въпрос. Да, така. Така, няма да се оставяш плоска като дъска. Нали, гледах, аз съм плоска, това не сте ми мята. Кажи, каква компания не се е взела? Разкажи ми, сподели ми, кажи ми всичко. На мен можеш всичко да ми кажеш. Не, бе, пуснаха някакви жълти клюки в жълтите вестници, които... А, че не са пискали, защото нямала цици. Да.
Да. Това фактически не беше вярно. Фактически няма и такъв случай. Добре, а би ли си сложил цици? Ами да ти кажа, за сега не. Не мисля. Защо бе? Аз бях на път. Как се отказа? Ами отказа се, защото много боли първото, което е. А имам достатъчно операции и тялото ми няма да може да ги понесе. Да ти кажа честно, аз вече се наплаших от тези операции, имах доста критични моменти. За малко щях и да си да, да ти кажа честно. Абе, знаем ги за твоите операции, обаче си спомням в къщата, беше казала, беше си измислила една болест, от която не расте лицитите. Помниш ли го това? Може, какво напълно беше това? Каква беше тази болест? Ами да ти кажа, вече не се спомня, то мина година и половина. Абе така, решаваш веднъж, казваш, вижте какво си имам болест, която ми не мира статици. Да, да, по-интересно. Защо пък не? Трудно ли ти беше да изпълниш тази мисия? Ами да ти кажа, да, беше ми трудно до една степен, тъй като... Тъй като пасата му стана пасата от тебе, така ли? Пасата поправихте ли си отношение? Сега трябва да го викнем, да го питаме него колко му е станало и колко не му е станало. Аз съм сигурен, че му е станало. А сега, ако се видите с пасата, в добри отношения ли сте? Да ти кажа честно, не си контактуваме по никакъв начин. В смисъл, живеем в отделни градове, занимаваме се с различни неща, които нямаме допирни точки. Аз като каза градове, по-като звезда или обратното? Ами, смисъл, не мога да ти кажа, че ме приемат като звезда, тъй като аз пълно се приемам като звезда. Не, те как те приемат, искам да знам? Фактически, не знам, честно да ти кажа, аз не се задържам вече в Черпан. Скоро скупих апартамент в Стара Загора и там се местя. Там се местиш в Стара Загора? Да. Фактически, това си ми е родния град и много си го обичам. Затова предприех доста... Как те приемат хората по улиците, когато те видят? Как реагират? Ами какво да ти кажа, различно, нали знаеш, различни хора, различни мнения. Променило ли се отношението преди да влезеш къщи да станеш звезда и след това, след излизането от къщата? Ами до степен, че вече ме знаят. И смисъл, всеки може да дава някакви, нали, оценки за мен, докато преди никой не ме е познавал и... С мъжете? Как си с мъжете? Много по-лесно е сега вече, когато си известна. Тя по-женски ли си приказва? Абсолютно по-женски си. А ти как искаш по мъжки да си приказва? Това не е възможно, просто. Моля те, моля те. Кажи ми, много те моля. С мъжете как е? Аз лично знам, че вече когато си една известна личност, една известна жена певица, можеш да имаш всеки мъж, който си пожелаеш. При теб така ли? Така е. Напълно си права. В смисъл, има го този момент. Има го този момент, които мъжете спът с теб, само защото си, например, Пеню от Big Brother, а не заради самата теб. Това не те обижда, надявам се. Ами не, значи аз мога ти кажа абсолютно честно, че абсолютно никога не знаеш кой е с тебе, поради какви причини е. В смисъл, и преди може да се съмнявах, сега също мога да се съмнявам. Никога не знаеш един човек, който застане... Да, не е смисъл такъв, че никога не знаеш, когато един човек застане срещу тебе. За какво си мисли за тебе и заради какво е с теб? Това исках да ти кажа. Ма чакай сега, да се разбереме с тебе. Аз съм момиче. Колкото и момчешки да изглеждам тази вечер. Естествено, глупости. Нали? А така. Кой ти каза, че си момче? Ами, кой както каза, че съм мъж и аз страшно много си. Оле, ние, слушай бе. Аз искам към тебе да знам как да се обръщам. Няма да се покажеш. Ти сега, този въпрос сте го задавали много пъти, хиляди тъпи хора, журналисти, които не ли. Обаче аз като твоя приятелка искам да те питам, ти тя ли си или е той? Ами аз винаги отговарям по един и същ начин, този път пак ще отговоря по същия. Едно и също ще казваш, така? Да. Какво? Ще се придържам към регламента. Добре, хайде. Ми смисъл, аз съм си аз. И аз се харесвам така, както изглеждам. Приема се в тази визия. Приличаш на момиче, значи се приемаш като момиче. Не, друго иска да си кажа. Значи аз съм си аз, който иска, както иска да ме приема. А ти, това е окей. Аз съм си аз, ми звучи като аз съм Чакай си аз. Чакай да довърши момиче.